Докато сме още в капсулата на тази скоба, на слушателите винаги много им е интересен съответния въпрос, а именно за генезиса на творчеството на събеседника. Съответно, ти как почна да снимаш въобще? С две думи казано. Така че няма как да не те питам, след като почти при всеки имало изключително трудни моменти и задължително, особено в фотографията, да не снимаш комерсе. Абсолютно самоубийство. Малко такова имаш камикадзе наклонности. Как започна изцяло това нещо? Много е интересен момент да отговоря на този въпрос и ще разберете защо. Но ще се върна малко по-назад първо и ще разкажа как в моите ранни детски години, може би да съм бил около 10 годишен, попаднах на една стара кутия бомбони от, може би, царско време. И в тази кутия бомбони нямаше бомбони, не бяха оцеляли, но имаше фотографии. Добре. И тези фотографии още тогава много привлякоха моя интерес. И попаднах на една фотография, на която виждах една жена с плитки от двете страни на рамената си, с един много пронизващ поглед. Имам чувство, че още ме гледа тази жена. Ти пазиш ли я тази фотография? Търсих я, после не я намерих, не знам, но съм сигурен, че не си измислям. И попитах баба ми, коя е тази жена. Тя дойде от кухнята, избърса си ръцете мокрите в престилката. Погледна така отдалечи леко фотографията, за да фокусира по-добре. И каза ми, бабо, не знам, забравил съм, години са минали. Обърнах снимката и на гърба пишеше, дарявам ли къси, защото времето минава, човек се забравя. И тази жена беше забравена. Не просто, че беше забравена, но реално в момента никой не знае къде е и снимката. Тогава разбрах обаче, че фотографията има една много голяма сила.